Добро утро от мен! Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам малко да си поговорим за това. Защо си отказваме? Защо си отказвам прекалено бързо? Да, и аз съм си отказвал прекалено бързо. Винаги съм почвал нещо с ентусиазъм и винаги съм си отказвал след, хайде да кажем, седмица, месец. Първия път беше след седмица, втория път след месец, третия път малко по-късно от месец, но все пак се отказах. И защо трябва да се откажем от мечтите, които искаме да сбъднем в живота си? Дали сме прекалено заети или просто искаме да... Просто мозъка ни води и казва, че сме прекалено заети и трябва да гледаме информация, без да правим никакви действия с това, което искаме, и да се самозалъгваме, че нямаме никакво време. Просто да имаме време, но да не го оползотворяваме правилно, да искаме да изслушаме следваща информация, без да направим необходимите действия, за да постигнем това, което желаем. Защото иначе с всяко слушане на информацията, да, научаваш нещо, но след 1-2, най-много 3 дена я забравяш. И защо си го гледал това клипче? Просто защото трябва да изгубиш някакво време от живота си. Хубав ден и до скоро! Това бяха днешните размисли от мен.